Здравейте, аз съм асистент Илиев, намираме се в научната лаборатория по фармацевтична химия и фармацевтичен анализ, където се обучават студентите по фармация, както и специализанти и докторанти по специалност фармацевтична химия. Ще ви представя някои от основните методи, заложени в задължителното обучение на студенти по фармация по дисциплината фармацевтичен анализ. Като такива ще ви представя измерване на температура на топене, някои от наркотичните тестове, които могат да се използват като контролни тестове, и ултравиолетовата и видимата спектроскопия, която е основен фармакопеен метод за качествено и количествено определяне на химичен състав. Тъй като 90% от органичните вещества представляват бели кристални вещества, е необходимо да използваме някакъв метод за тяхното разграничаване. Точно такъв метод е определянето на температурата на топене, като за целта използваме апарата, който виждате пред мен. В случая ще направим пробно измерване на температурата на топене на ацетилсалицилова киселина, като за целта е необходимо първо тя да бъде абсолютно суха и да бъде осветнена, така че да може да бъде напълнена стъклена капилярка на приблизително около 4 мм. След като капилярката е подготвена, я поставяме в гнездото за измерване на температурата на топене и след настройване предварително на апарата го стартираме. Започва едно градиентно повишаване на температурата, докато твърдото вещество, белите кристални вещества, се разтопят напълно. При процеса на стапене се наблюдават 5 фази. В първата фаза се наблюдава образуването на финни капчици, които полепват равномерно по вътрешната стена на капилярката. След това се появява просвет между пробата и вътрешната стена на капилярката. През третата фаза пробата се свлича и започва да се втечнява. В предпоследната фаза на повърхността се образува напълно оформен менискус, но все още в пробата се наблюдават частици в твърдо състояние. И в крайната фаза на топенето не се наблюдават твърди частици. За температура на топене отчитаме интервал от стойности, за които се наблюдават изменения в фазовото състояние на образеца. Отчетената температура на топене се сравнява с посочената във фармакопеята, като стойността може да варира до разлика от 3 градуса. Следва демонстрация за установяване на опиати в биологични проби. В случая тестовете са за проби от урина, като се основават на реакцията антиген-антитяло. В случая сме приготвили един тестови разтвор, който ще демонстрираме. Теста е съставен от няколко компонента. Задължително инструкции за употреба, контейнерче за съхранение на урина, тест тип касета и пипета. Използвайки тестовия разтвор, е необходимо да накапем в зоната за тестване само няколко капки, като вследствие на капилярните сили мембраната се омокря и се отчита положителен или отрицателен резултат в зависимост от получения брой ленти на контрола и тест. Резултатът на тестът се отчита след 3 до 8 минути. Тестът е негативен при появата на 2 отцветени ленти, т.е. линията в тестовата зона и линия в контролната зона. Негативният резултат не индикира отсъствие на опиати в урината, а само индикира, че нивото е по-ниско от допустимото. Позитивен е, ако една отцветена лента се появява в зоната на контролната линия. Това е индикация, че нивото на опиати е над допустимата граница. Ако няма отцветена лента в зоната на контролната линия, резултатът е невалиден.
Тези тестове са свободно достъпни в аптеките и често се използват при полевото тестване от контролните органи за контролиране на водачи на превозни средства, както и за ежедневен мониторинг при упражняване на някои професии. В случая получихме положителен резултат за наличието на кодеин в урината, всъщност не в урината, а в моделния разтвор, който сме приготвили. За сравнение можем да видим и как изглежда един отрицателен такъв. Ултравиолетовата и видимата спектроскопия представлява инструментален метод за качествено и количествено определяне на химични съединения, базирано на абсорбирането на светлина в ултравиолетовата или видимата област на спектъра. Изследваното вещество е разтворено в подходящ разтворител и е с определена концентрация, след което е необходимо да го прехвърлим в кювета и да се постави в апарата, който измерва абсорбцията, като пропуска лъч с определен интензитет и се измерва крайната абсорбция след преминаване на лъча през кюветата. Получената цифрова стойност за абсорбцията е правопропорционална на концентрацията, което позволява нейното количествено определяне. При качественото идентифициране, което ще представим сега, се отснема спектър на изследваното вещество при определена концентрация в интервала от 1000 до 190 нанометра и се отчита наличието на абсорбционни максимуми или минимуми в зависимост от пробата, които са характеристични за всяко изследвано вещество. След това отчетените стойности за максимална и минимална абсорбируемост се сравняват с фармакопейните такива. УВВИСА намира широко приложение във фармацевтичната практика и също така е основен метод за охарактеризиране на новосинтезирани лекарствени молекули.